projekt, Div? Ja, ja, wat project, hè. Heb mi Sala? Čekaj, daj go napravim. Мисля, че ни пречне, бе. Да го направиш. Трябва да отидем да... Марко, виж как... Чакай! Ето! Ей, тук трябва да скача. Абе, тук е добре, хайде. Дай ми кас, дай ми кас. Ето! Кас или без кас? Виж кас. Дайте фотоапарат. Думайте малко, по-спръгърво. Много